Добре, като дойдеш тогава ми се обади и ще такова. Не, дом съм на центъра. Какво? Добре, да, ай, каквото такова, няма проблем, ай, ще вали виж. Може би трябва да се прави. Станционна презентацията, господина, извинете. Вася! Малко така, ако обичаш. Да ви предлагаме някой важен момент. Примерно, как падат на нещо. Да го вкараш в нея клипове. Чакай малко, бе. Чакай малко да... Каска не трябва ли я слагаш като го сваляш мотора, бе? Каска за безопасност. Сам. И той е самото шега. Браво! Сега да бех на 30 години. Само за 2 минути. Сега да бех на 30 години, те играчи, дето ги има, тогава... Така. Виж запали.